Здравейте! Намираме се в фабриката за храна и танци в Равнища, Пловдив. Решихме да дойдем тук с децата, за да се позабавляваме малко за уикенда. Отдавна бях хвърлила око на това място и се чудихме кога ще го посетим. Честно казано, съжалявам, че не сме го направили по-рано, защото място е страхотно, особено за хора с деца, наистина уникално. И сега ще ви разведа из хотела и ще разберете защо толкова много ни харесва на нас. И ще можете да си направите някакви изводи дали би ви харесало на вас, вашите деца и вашето семейство. Приятна обиколка! Срещу нас виждате ресторанта на хотела, където се събираме на обяд, закуска и вечеря. Следобедната закуска е на друго място, ще ви го покажа след малко. Храната е уникално вкусна, гурме, домашна и съответно е ужасно, защото със сигурност и аз и Илян сме трупнали няколко килца, но да се направим, че това не е така. Ето тук е парзалката, една изключително дълга парзалка, която децата много харесват. Мисля, че е 12 метра. А пък тук има кът за почивка, който може да използваме по всяко едно време. Наистина е много приятно на слънчите с една книжка, да седнеш, да си починеш и съответно да се забавляваш. Тук има сенчест кът за почивка, който може да се използва по всяко време, две джакузита. А това тук са дрехите за парти пяната. Тогава обуваме тези бутуши и тези гащеризони. Те се почистват всеки ден, за да са чисти за децата. Всичко е супер изрядно чисто. Ето тук е басейна с не знам колко милиона топки. Но наистина е страхотно. Машината за пяна. И малкият батут, който виждаме срещу нас, който също е прекрасен. Децата и на него се забавляват доста. Ето тук има един хамак под дървото. Не знам дали го виждате, тъй като малко свети. Но има един хамак, който почти никога не стигаме до него, защото реално има толкова много неща да се правят, че не се стига. А това е езерото. То започва от плитко и стига до 1,80 в средата си. Покрито е с бели камъчета и съответно изключително приятно за ползване. Срещу нас са стаите и съответно машината за коремни преси. А пък ето тук в този ъгъл има шезлонзи, парна баня, палатката, в която се правят съответно процедури с нагорещени камъни и билки. И сауната, ето тази бъчвичка е сауната, плюс две джакузите, на които се забавляват децата изключително много. И сега съответно ще ви разведа да ви покажа солната стая, която е чудесна. Децата гледат филми вечер там, играят йога или правят йога, не знам как е правилно да се каже вече. И съответно много я харесват. Така че определено нещо, което на тях им е много забавно, а пък същевременно е доста благотворно за тялото им. И ето тук, освен всичко друго, се правят и масажи от терапевти. Ето е солната стая. Съответно това е йогаката и масата за масажи. Има и играчки за децата, така че да се забавляват. Те си играят като в пясък, така че им е доста забавно, не скучаят. И сега продължаваме нататък. Ето го кануто. Тук се намира кътя за чай и съответно се намира и басейнът. Ето това е къта, където правят пици след обед. Винаги е страхотно и кънките наред, те се точат всеки ден, така че непрекъснато предупреждават за мерките за сигурност, така че децата да не се наранят. Взимат се всички предпазни мерки, ръкавици и така нататък, за да може децата да са в добро здраве. Това са престилките и шапките, които слагат по време на готвенето на пиците. И къта съответно за закуска. Ето и самата писта за кънки на лед, която работи целогодишно, огромна е. Има и такива помощни китчета за по-маничките дечица. И съответно и те се забавляват. Тук нагоре се намира още една част от къта за следобедна закуска, както и скейт пистата, на която децата играят с тротинетки, карат тротинетки, колела, кънки, кой каквото носи. Тук има също доста тротинетки, които могат да използват, така че дори да не си носите не е проблем, както ние. Но желателно е да не правите като Виктория, която
не е много координирана, спъна се и падна, съответно без тротинетка. След като беше предупредена, но такъв е живота. Отгоре виждаме понито Пепе, който вози децата сутрин и пее песни. Сега е в почивка, творчески отпуск. Ето тук е големия трамплин, надуваем, в който децата се засилват от тук и скачат. Това е ключът за нашата стая. Ето и самата стая. Намира се точно пред басейна. Виждате колко е красиво. Ние сме във възторг и сега нямам търпение да видя и стаята. Ето Иляна, която кара бебешка количка. Тя си е довела бебето на почивка. Ето и самата стая. Много ми харесва, че се отключва с старите ключове. И е много приятно. И ето да видим стаята. Ето стаята, в която ще спим ние петимата в следващите дни. Леглото е доста голямо, изглежда удобно. Тук са сложили малка кошарка за Иляна, каквато поръчахме. Тя все още спива в бебешкото си легло, така че ще е идеално. През прозореца виждате Виктория, която наднича. Ето тук има шкаф. И двуетажно легло за Алекс и Вики с преградки, така че да не падат, с стълбички. Тук има шкаф за обувки. И ето тук е банята. Само да видим къде се включва лампата. Готово! Ето и лампата. Много е чисто и приятно. Банята е доста голяма. Според мен може да се изкъпем всички заедно. Така че много е приятно, голямо и просторно. Така че нямам търпение да видя какво ни очаква в следващите дни в фабриката за храна и танци, в която отдавна искаме да дойдем. Така че ще ви покажем всичко и ще станете свидетели на всички наши приключения тук. Ето тук през прозореца може да видите прекрасната гледка начело с Виктория. Аз сега ще плува на водата, там са бомбанките и мама пак ще ви пусне YouTube-а. Мамо, каза тук няма интернет. Интернет. Мамо, каза ли, че аз спам на горното легло? Ето сега вече знаят, Вики ще спи на горното легло. Да, а пък ми спим на долното легло. Чао! Алекс ще кара кану и ще вози две дами. Едната е млада дама с слънчеви очила на възрастта на Иляна, а другото е Вики. Не е много сигурно дали това ще завърши добре, но сега ще разберем. Алекс никога през живота си не е карал кану, така че не е сигурно какво ще се случи. Да се надяваме, че няма да се стигне до някакви по... Иляна, ела ще напръска, брат ти. Ела. Вики, помахай! Ето ги, тръгват стремглаво към брега. Но да видим младия гребец Алекс дали ще се справи с тази задача. И другото важно нещо, Иляна да не цопне в езерото. Иляна! Тя яде домашен хляб. Между другото тук правят страхотен домашен хляб, който е едно от най-вкусните неща, които някой през живота си сме яли. Което изобщо не е полезно за фигурите ни, но ще видим докъде ще стигнат. Добре, аз имам да им помогна, тъй като каното запецна. И да видим, справи ли се, браво! Да видим как ще завърши това. Сега отиваме да правим пица. Вече няма никой на басейна. И ето, ние отиваме да правим пица. Вървим по стъпките на Иляна. Въоръжих я с водни обувки. Айде на пицата, отивай. Седнаха децата. Хайде бързо, всички са на пицата. Иляна бърза. Брат и сестра и не е толкова. Ето тук е огромния басейн с топки, който мислим по-късно да посетим. А сега, хайде деца, пицата почва! Те ще дойдат по специалния тунел. Ето го и Алекс. Ето е Вики. И сега идва и Иляна. Готови? Сега ще правим пица. Пица тайм!
въртете тестото. Ще ви покажа как се правят пици, след което ще ви раздам тестото. И започваме да работим. Колко трябва да бъде голямо тестото? Ето това. Къде да го напия? Пръщо. И който на помощ? Как се казва? Това не става ли така? Супер. Не е помощ. И коя песен почваме да пеем? Нагоре! Нагоре! Нека има малки. Осиум! Нагоре, нагоре. Колко тънко трябва да бъде тестото? Я вижте. Ето толкова. И колко минути ще ви се пече? 2. Ако е по-дебело? 20. Вие колко искате? 2 или 20? Когато тестото е готово, кой идва на помощ? Доматен сос. Колко доматен сос да сложим? Една лъжичка. Защо не повече? Защото сосът само се изпарява и пицата трудно се изпича. Да слагам ли сос по ръбчето? Не. Защо? Пак така, трудно се изпича. Има ли сирене? Има ли шунка? Има ли зеленчуци? Има ли маслини? Ето маслините. Има ли кашкавал? Ето кашкавал. Да започваме ли да работим? Да. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands. And on we'll go. Това е абсолютен релакс. Само вижте колко е красиво. Уникално е. Това тук е сауната, парната баня и палатката, където се събираме да пием чай с мед след вечеря. Никога не съм си мислила, че мога да си почина толкова много заедно с децата. Просто уникално. Определено е място, което горещо препоръчвам, ако желаете да прекарате време с децата си и да се забавлявате и да си починете. А ето тук след вечеря има и малко кардио упражнение. Да изморим децата. Истински горски чай, изключително вкусен и ароматен. Съжалявам, че не може да усетите аромата, но е уникален. Усмихнете се за YouTube! Намираме се на поход в гората. До тук дойдохме с джип около 15 човека. Беше доста екстремно, през изключително стръмен път. Но Руслан караше много внимателно. Походите са уникални. Както виждате, намираме се в гора. Страхотно е.
Днес дойдохме само момичета на похода с децата. Много е забавно. Хубавото е, че всички тук много се сближават, тъй като не са много хора. Всички си помагат, изключително мили са. И изобщо направихме много интересни приятелства. Децата са страхотни. Ефекта, който най-много ми хареса върху моите деца е, че те се успокоиха. И от едни изключително енергични деца станаха енергични по друг начин. Просто използват енергията си, я насочват в доста по-мирни игри. Не са толкова нервни, спокойни са, играят си хубаво, не правят бели. Изобщо след 24 часа в това място мога да кажа, че определено с цялото семейство сме много по-спокойни. Всеки, който дойде тук, може да усети атмосферата и да разбере защо се получава така. Наистина е страшно мирно, спокойно и намираш мир сам със себе си, което е уникално. И така, тук търсим горски ягодки. Имаме поход около 2 км до близкото село Бойково, което е едно от местата с най-чист въздух в България. И е изключително интересно да видим какво ще се случи там. Все още има хора, които изостават назад. Например, моята Вики, която идва. Но отзад има още майки с нея. Ето я Вики, намираме се в китното село Бойково. Както разбрахме, това е едно от местата с най-чист въздух в България. Може да видите колко е красиво, спокойно, пусто. Може би защото е изключително топло, нямам представа. Какво беше, мамо? Какво беше? Къде отиваме? Отиваме да се качим в джипа и след това отиваме обратно в хотела. Да, в хотела. И ние днес ще ви покажем как ще плувам на бълбълкото вода. Ма много е бълбълко. Нали, мамо? Да, мамо, много е дълбоко, ти много хубаво плуваш. И аз знам как се плувам. Аз с очила могам и без очила могам. Да, а сега отиваме на похода в гората. Ето ги другите. Да доприключиме маршрута. Бялото чичко, като е най-опред, той с бялото... Това е Руслан, да, той ни води. А пък сина му, Тома, който е само на 8 години, ни чака заедно с едно от другите момчета с джипа, за да ни преберат обратно. И да видим какво ни очаква в хотела, тъй като постоянно има някакви забавления за децата, постоянно някакви приключения. И ние с Вики нямаме търпение да видим кое е следващото, нали, Вики? Да. Имаме си пушки от папура дръжки. Имаме си пушки от папура дръжки. Лей-лес, ще вървим напред. Лей-лес, ще вървим напред. Анче,